Здравейте! В това видео бих искал да разкажа малко повече относно книгата "Преуспявай в живота с RBM". Тук ще разкажа, например, защо въобще ми дойде тази идея да напиша книгата, какво се съдържа накратко в нея и за кого е насочена. Идеята се зароди още 2015 година, когато бях предизвикан да направя една промяна в дейността си от едно място към следващо. И в моя ум исках, благодарение на опита, който бях натрупал и всички от тези неща, които бях научил, независимо дали в България или извън България, без значение от моята роля като обучител, като коуч, като лидер или като salesperson, исках да оставя наследство. Исках да дам нещо на хората, които имат нужда. Виждах изключително много липси в гледна точка на професионализъм, на взаимоотношения, на кариерно развитие, на финансова грамотност. И тъй като аз самия вярвах, че имам определени отговори, бих искал да ги дам на хора, да ги предоставя на други българи, които биха искали също да надградят мястото, на което се намират и да имат повече успех. Така че идеята се роди още 2015 година. 2016 година избрах какви да бъдат главите, какво да е съдържанието в книгата и се впуснах в процеса по създаването й. Може би повечето от хората, които гледат това видео, не знаят, но написването и издаването на тази книга отне точно 8 години. От началото до пълното й реализиране. Така че аз започнах с определенето именно на главите, които искам да се съдържат вътре. Така че започнах този процес и глава по глава вкарвах информация, която смятам, че е значима. И както по-рано казах, исках да оставя нещо след себе си. Исках да вляза в този процес на това да имам нещо и зад гърба си. Защо? Ами защото много от нас, българите, ние знаем доста неща. В една област или в друга област, тук ние имаме доста експерти. Обаче малко дръзват да напишат книга и да оставят нещо след себе си. Много малко. А моето лично мнение е, че всеки един човек има какво да каже. И неговото специфично знание би следвало да бъде описано, да бъде вписано, да бъде вкарано в един продукт. Най-добре е да бъде книга, но може да бъде и нещо по-различно. Така че това са моите причини, заради които започнах и направих тази първа книга. Между другото, искам да ви разкажа малко повече за себе си. Разбира се, и в самата книга съм описал, но моята дейност е изключително интересна. Тя е отчасти менторство, отчасти коучинг, отчасти мотивационно говорене, отчасти лидерство. Но всички тези елементи аз съм се умял да ги конструирам и да ги така структурирам, че да бъдат една цялостна, единна система. Благодарение на множеството ми опит и учене и работа в няколко страни, аз имам това наблюдение и експертност относно различни сфери от живота и това ми помага аз да имам не просто безброй методики, но и правилна преценка за това кое би било добре и кое не. Моята дейност до голяма степен се свързва с работа с хора. Както индивидуално, така и екипно, а и в много случаи в големи групи и дори бих казал конференции, големи семинари. Имам изключително голям опит в говоренето пред хора, имам над 500 събития, множество разработени семинари и това е моето нещо. Това е нещо, което обичам, това е нещо, което най-вероятно ще правя и цял живот, защото виждам, че има стойност. Относно книгата "Преуспявай в живота с RBM", бих искал да насърча хората да търсят, защото в тази книга има изключително много съдържание. Има структура, има и съдържание.
И съдържанието така е написано, че хем да дава посока, хем да дава адекватна преценка, хем да дава до някъде и съвети, но също така да позволява човек сам да избира какво от всичко, което е написано, да приложи. И също така в книгата аз аз насърчавам хората да разсъждават относно свои бъдещи решения, като им давам измерител или начин те да преценят. Много би ми се искало, ако всеки един човек, който прочете книгата, накрая да има ясна система за интерпретация. Кое е добре за него и кое не е добре. И много се радвам, между другото, на хората, които вече са я прочели и имат мнение, защото мнението е изключително позитивно. За моя радост успях да реализирам няколко стотин бройки само за първите няколко месеца и това ми дава потвърждение. Това валидира моето първоначално желание аз да чуя, че наистина това, което съм създал и това, което остава след мен в моята дейност, е наистина полезно. А за напред, разбира се, ще има и много други книги, много други обучения и като цяло това е пътя, към който бих искал да се развия. Така че всеки един от хората, които прочитат книгата, ще намерят както принципи, така и методи и тактики, но също така и насърчение те сами да избират на къде да развиват своите взаимоотношения, кариерно развитие, финансова сигурност и прочее и прочее. RBM системата е нещо изключително семпло. Тя е съвкупност от, така да се каже, всички от тези дейности, в които вече съм натрупал много опит и съм видял, че работят. RBM системата представлява съвкупност от 5 елемента. Тя казва на човек: хей, ти можеш повече. Ти можеш да се развиваш, ти имаш много неща, които все още не си разбрал, че можеш да постигнеш и за това просто трябва да намериш правилния начин да го направиш. Хората, които искат да учат, имат различни начини за учене. Понеже ние хората правим това, което знаем. Респективно, ако искаме да правим повече или да имаме повече, на нас ни е необходимо повече знание. Това знание в книгата "Преуспявай в живота" аз съм насочил хората да го придобиват и от семинари. Втори елемент, който смятам, че е изключително изграждащ за един човек, това е способността за публично говорене. Да говори пред хора. Да се научи да се изразява добре. Да се научи да структурира реч. Да се научи да се аргументира. Да се научи да защитава своите тези. Но също така да е способен в ежедневните разговори с най-близки хора или с колеги, той да бъде учтив, да бъде добронамерен и също така да бъде един добър събеседник. Забелязал съм, че ние макар да знаем какво желаем, макар да знаем какво искаме да постигнем, но нас понякога ни е много трудно. И в интерес на истината всеки човек има нужда от помощ. Ето защо съм интегрирал коучинга като един от най-ефикасните инструменти за постигане на цели. Така че коучинга е третия елемент от системата RBM, който аз вярвам. И не просто вярвам, аз знам, защото виждам резултати, че той работи. И аз насърчавам всеки един човек, който има цели и който смята, че може да се справя по-добре с реализирането им, да потърси помощ от един добър коуч. Спрямо посоката на своите цели. Той може да бъде лайф, може да бъде бизнес, може да бъде екзекютив, ако става въпрос за хора на по-високо ниво, на реализация на своя потенциал, като менеджери, директори, главни лидери и така насетне. Така че има 3 елемента и още 2, за които ще разкажа сега. Коучинга, макар да е изключително ефикасен инструмент за постигане на цели, той има нужда в един момент от така наречения менторинг. Ментор е човек, който помага ти да се развиеш като личност. Бих казал, че голяма част от моята дейност е именно менторинг. Така че аз съм вкарал именно идеята за това да имаш ментор отново в системата RBM. Защото работи. Коучинга работи в една част от развитието на човек, но не е цялостно. Докато менторинга работи в цялостната
посока на развитие на всеки човек. И сърцевината на RBM системата, ядрото, това, което е ядката на същността и на значимостта на тази система, е лидерството. Аз съм напълно убеден, че всеки един човек е лидер. На първо място на своя собствен живот, а в последствие, ако има желание, натрупа опит и има способност, защо не, да лидерства и процеси, и хора. Така че това е, както казах, сърцевината. И RBM системата, ако трябва да обобщя, е съвкупност от 5 елемента, които всеки един допълва другите и цялостно добавя огромна стойност от гледна точка на развитие на потенциала в един човешки живот. Това видео искам да го завърша с отговор на въпроса: за кого е насочена тази книга? Аз бих казал, че от опит мога да твърдя, че тази книга е подходяща за всеки, който иска да се развива. Но ако трябва да съм малко по-специфичен и по-конкретен, бих казал, че тя е подходяща за хора, които са на управленчески позиции, за хора, които искат да променят, да надградят в кариерно ниво, за хора, които търсят ключ, който да отключи следващия сезон в техния живот по един успешен начин. Също така е за хора, които искат да повишат своята квалификация в областта на взаимоотношенията, на кариерно развитие, на финансова грамотност и, ако трябва в края да кажа, за всеки, който търси по-добър начин на живот. Това исках да споделя накратко в днешното видео. Ако все още не си закупил книгата "Преуспявай живота с RBM", насърчавам те да го направиш, защото тя наистина е един много стойностен и качествен продукт. Благодаря ти за времето и ти пожелавам успех!